Представям ви пасаторите Kenwood 3 Blade. Две думи – мощност и контрол при пасиране само с едно натискане на бутона. 700 вата и уникалната технология 3 Blade пасират абсолютно всичко, абсолютно ефективно. Какво е 3 Blade, ще попитате? И аз тутък си ще отговоря. 3 ножчета на 3 различни нива, които просто смиват всичко, което искате. Нещо много интересно и полезно. Оребрената вътрешна част на главата насочва съставките за пасиране вътре, към самите остриета до пълното им смиване, а не ги оставя да се разпръснат из целия съд или из цялата кухня, както понякога се случва. Естествено, както всички уреди Kenwood, този страхотен пасатор идва с допълнителни джиджавки, които ви улесняват още повече. А именно, уникалната приставка за разбъркване на супи, както и приставката за леки смеси, с които да си приготвяте любимите си кремове и десерти. А сега идва ред и на една страхотна приставка за приготвяне на домашни пюрета. Специална конструкция, пригодена именно за приготвянето на тези автентични, вкусни и ароматни домашни пюрета. Първото нещо – трансмисията, с която намалявате оборотите, но запазвате мощността. Дизайна на главата и ножа също са изключително важни за лесното и качествено пасиране.